Здравейте, аз съм Крис Маденов и днес съм с едно Audi S6 и по-точно двигателя 4000 TFSI. Правя това кратко видео, за да ви запозная с един типизиран проблем за този двигател. Доста често клиентите се оплакват от загуба на антифриз, когато автомобилът е оборудван с този двигател. Audi си имат проблеми и през 2013 и 2014 първата половина всички бройки, които са произведени не само от моделите S6, но и S7, S8 и A8 оборудвани с този двигател, си има така наречен типизиран проблем с загуба на антифриз. Но нека разгледаме малко по-детайлно откъде идва този проблем и какво е неговото решение. Както знаем, при 4000 TFSI мотора, турбините се намират в вето. Както при всяка нормална турбина, и тук имаме вход и изход на антифриза, т.е. охлаждане на самите турбини. Типа на връзките тук е тип бърза връзка с стационарна планка, която държи тази бърза връзка. Това, което се е получило, е, че Audi си имат проблем с този тип сглобка и реално погледнато наблюдаваме изтичане от често от връщащата тръба на антифриза. В резултат на което виждаме, че олива буквално целият мотор и пълни вето с антифриз. Антифриз, който се изпарява от горещината на турбините, но все пак отдолу във вето остава в течна форма, в резултат на което пък клиента забелязва ниско ниво на охладителната течност в разширителния съд и съответно се оплаква от това нещо, че доста често му се налага той да налива антифриз и да допълва системата. Как се решава този проблем? От началото Audi излязох с бюлетин, който гласеше, че трябва да се сменят целите тръби на захранващата и връщащата част на антифриза. Това, което решиха в последствие, защото тази инвестиция е доста скъпа, излизаше малко над 2000 лева в части и труд. Това, което направиха, е пуснаха и така наречения ремонтен комплект, който се изразява в нови крепежи, нови планки и нови опръстени. Така решението, построено, решава проблема много по-ефтино и съответно ефективно. При разглабянето на абсолютно всичко тук, за да се сменят опръстените и планките, е задължително абсолютно всичко да бъде добре почистено, преди да бъде сглобено отново и приведено в експлоатация. С това нещо се сменя и антифриза. Надявам се, че това кратко видео е било полезно и е дало яснота за това как се отстранява този типизиран проблем.